на младежта и спорта. Имаме някъде представител, може би ми е звъняла, ще ми извини, да благодарим на кмета на община Дупница, на заместник кмета, на отдел култура, че ни подкрепят. И родителите трябва да знаят, здравейте госпожо, трябва да знаят, че спорта е задължителен вече, не е препоръчителен и че това е култура по отношение на спорта, както и храненето. Радвам се, че сте тук. Ще започнем с загрявката. Знаете, всички само ще помоля родителите малко да се дръпнат назад, за да има къде да играят всички тези деца. Около 130 деца са, от 4 детски градини, детска градина номер 1 Мечта, детска градина Слънце, детска градина Калина и детска градина Детелина. След първата песен ще помоля детска градина номер 1 да дойде при мене. Аз ще ви викна, за да играете един танц. Всички ще играят по един танц и общо ще направим накрая всички краи.